Здравейте, днес ще снимаме на Minecraft Minigames. Ще видя след 2 минути и 30 секунди почваме. Добре, чуй. Пускай го. Така, хора, аз се казвам в YouTube Разък 556. Може да ми видите канала. Сега в момента ще играем Какво ще играем, Мимо? Minigames. След 5, 4, 3, 2, 1, 0. Почваме Minigame-са. Майната ти. Без да искам, хора, не сте чули нищо от мене? Къде ми отяха рълчите? Къде ми отяха рълчите? Нарето ги. Възвърнах се работите, айде излизай, бе! Има той не му и да ходи, щупил се крака. Не върви? Скачай, бе! Сега, тук какво има? Има ли нещо? Имало нещо. Сте проля, скрите от мене. Дори 3 аера. Браво! Постарали сте да ми оставите неща. Баща, че ще си го върна. Така и така. И къде ми е? Така. Пържалка. Така. Взимам бравоча. И отивам в тая къща. За бравоч прака. Тук има ли нещо? Тук има ли нещо? Баркани. Добре, тук няма нищо. Ако убивам човек, мога да го убия, ако няма толкова хубави работи. Така. Наближавам се към един човек. Ще убия ли баткана? Така. 5 сам. 6 минути. Детмач. О, това има хубави неща. Бягай от тук и не ме бови. Чао. Тия дървета са много гадни. Хора, ако оцеля тук ще е доста годно. Това почти всички не ги виждам. Ще го играй. Ето един чест. Какво прави? Сега, хора, дали ще намерим чест някъде тук или се върнахме на спаун? Тук. Тук има чест. Колко хубави неща намерих тук. Значи, излагам това. Там ми трябва по-хубаво оръжие. Ще ме е доста полезно, ако намеря. Сега тук няма ли нещо? Повече мисля, че в тези къщи. Опа, някакъв баткан май съм се върху. Чимса! Махайте се! Благодаря. Баткани ще ни убият. Баткан устима. Лошо биха ни. Така. Довиждане, това беше.